Кирил Бонев, България, категория 62 кг и 500 г. Роден на 3 юли 1969 година, по професия инструктор, личен треньор Руско Турманов. До сега Кирил Бонев има 21 срещи, от тях 16 победи. На международния ринг има 4 срещи, от които 2 победи. Републикански шампион за 1992 година и 1993 година. Балкански шампион за 1993 година. Девети на световното първенство Будапешт за 1993 година. Републикански шампион за 1992-1993 година. Има спортен разряд първи кю. Аплодисменти за Кирил Бонев. Ринг свободен, трети рунд.
да отседнете в един от най-изисканите хотели в страната. Там са отседнали и гостите на Федерацията. В центъра на Бургас кани своите клиенти в ресторантите България, Зимна градина, Панорама, Бургаска среща. Победител в категория 63 кг и половина с 2 на 1 съдийски гласа Винченцо Миничи, Италия. До сега резултатът е 1-0 за Италия. Аплодисменти за двамата кикбоксери. А ние, уважаеми дами и господа, продължаваме и с нашата художествена програма. За вас демонстрация на спортни двойки от танцово училище Михов, град Бургас. Вижте ги колко са красиви и изискани. Те ще танцуват кикбоксовия клуб Възход 90 град Бургас от името на община Бургас. И лично от моят име, водещия Дарин Петков, ви казвам едно, господин Ненчо Йонгов, президента на Българска федерация по кикбокс, ще връчи купата на Винченцо Миничи, Италия. Ето Рокко сега ще му я подаде. Аплодисменти за Винченцо. Категория до 67 кг господин Юрий Копач ще връчи купата на неговият съгражданин Георги Карагьозов. Аплодисменти! Господин Ненчо Йонков ще връчи купата в категория до 81 кг на категоричния Красен Кръстев в България. А неговият брат Емил Кръстев ще получи купата от господин Юрий Копач. Аплодисменти за всички състезатели, които победиха тази вечер. Аплодисменти за хубавото начинание, което направи Българска федерация по кикбокс, спортния кикбокс клуб в Бургас и община Бургас. Благодарим за това, че бяхте с нас, уважаеми дами и господа. Ще ви очакваме отново в тази зала, защото лично хората от община Бургас изявиха желание и те ще направят всичко възможно тази среща да стане традиционална, да я провеждаме всяка година. Аплодисменти за община Бургас, аплодисменти за Българска федерация по кикбокс.